уважаеми жители и гости на Бяла Слатина! Добре дошли на тържествената вечер, посветена на 105-та годишнина от обявяването на Бяла Слатина за град. В следващите минути за вашето добро настроение ще се погрижат танцов състав Хемост, община Враца, с художествени ръководители Геновева и Валери Спасови, вокална група Бони Бон и смесен камерен хор при Народно читалище Развитие, град Бяла Слатина.
Thank you.
Let's go.
Oh,
моят град има рожден ден. Да са му честити летата и зимите, есените и пролетите. И още много вода да изтече в река Скът, докато той расте и хубавее. Докато пребъдва. Много ли са, малко ли са годините му? Много, за да е мъдър. Малко, за да е млад. 105 години са много време в сравнение с човешкия живот, но дали са много за един град или не, е просто повод да поспрем за миг и да си дадем равносметка за изминалото време. Да си припомним, че в началото на века белослатинци са живели в далеч по-лоши условия. Преживели са няколко войни и пак са се справили, преодолявайки трудности и незгоди. Сега живеем в коренно различно време. С цифрова телевизия, с интернет, с мобилни комуникации. Сравнявайки житейските трудности в онова време и настоящите удобства, става ясно, че не е било лесно те да бъдат постигнати. И ако искаме и занапред да променяме своя град, за да го направим свой втори дом, трябва да знаем, че всичко е в нашите ръце. Хората на Бяла Слатина са тези, които са поставили жалоните на развитие през годините и са променяли своя град. И пак те са тези, които творят и ще продължават да творят днешния и бъдещия облик на нашия край, за да направят по-добра съдбата си. Уважаеми съграждани и гости, добре дошли в този празничен ден, посветен на 105 годишнината от обявяването на Бяла Слатина за град. Днес всички ние се вълнуваме с цялото си сърце, защото имаме честта да преживеем онези трепети на нашите предци, когато преди 105 години са чули указ номер 293 от 27 юни 1914 година, с който цар Фердинанд обявява селото Бяла Слатина за град. Така е поставено началото на един малък град в Дунавската равнина. През годините Бяла Слатина живее свой живот, има свой собствен облик, благодарение на всички нас, белослатинци, които стъпваме по улиците на своя град и които сме дали по нещо от себе си, за да бъде днес нашия град още по-красив, още по-дразновен, още по-наш, за да бъде град столетен, млад и вечен. Затова и в днешния празничен ден с гордост ще издигнем знамената, символи на държавата, града и Европа.
съграждани и гости на Бяла Слатина! Националният флаг и знамената на Бяла Слатина и Европейския съюз издигнаха госпожа Веселка Борисова, председател на Общински съвет Бяла Слатина, инженер Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, господин Красен Кръстев, народен представител в 44-то Народно събрание. Уважаеми присъстващи, на днешния празничен ден с нас са Негово високо преосвещенство врачански митрополит Григорий, господин Красен Кръстев, народен представител в 44-то Народно събрание, господин Слави Нецов, народен представител в 44-то Народно събрание, госпожа Веселка Борисова, председател на Общински съвет Бяла Слатина, инженер Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина, госпожа Ива Йотова, общински съветник, господин Любен Чумаковски, почетен гражданин, господин Петър Петров, заместник кмет на община Бяла Слатина, инженер Тихомир Трифонов, заместник кмет на община Бяла Слатина, госпожа Габриела Раловска, кмет на кметство Търнава, госпожа Недялка Велчева, кмет на кметство Попица, госпожа Жени Узунова, кмет на кметство Враняк, господин Йото Лалов, кмет на кметство Търнак, дами и господа, тържествено слово по повод 105-та годишнина от обявяването на Бяла Слатина за град ще произнесе кметът на община Бяла Слатина, инженер Иво Цветков. Ваше високо преосвещенство, врачански митрополит Григорий, уважаеми господа народни представители, уважаема госпожо председател на Общински съвет Бяла Слатина, уважаеми заместник кметове, уважаеми кметове на населени места от община Бяла Слатина, жители на Бяла Слатина, мили деца, Бяла Слатина празнува своя ден в летоборението на настоящето си. Като белослатенци днес имаме основателен повод да си спомним за исторически личности и дати, за традициите и обичаите на нашия град, както и да си дадем сметка, че завещанието от предците ни трябва да пазим и да предадем на поколенията след нас. 105 години съхранили дух и традиции, ще вървим напред и ще се радваме на бъдещите успехи. За мен като кмет на града има особено значение фактът, че вече 8-ма година сме заедно в емоцията и настроението на празника, заедно в работата, която вършим за доброто на Бяла Слатина. Освен чувство на радост, в днешния ден изпитвам и чувство на гордост, защото този град се развива благодарение на всеки един от вас. Нищо не може да съществува само по себе си. Бяла Слатина живее с вярата и надеждата на хората. Независимо от тежките предизвикателства на времето, вярата и желанието да вървим напред ни дава надежда, че можем да постигнем целите си, да живеем стойностно, така както са завещали предците ни, с кураж, дълновидност и самочувствие. Нека продължим да работим сплотени, да споделяме трудностите и удовлетворението от успехите си. Да носим винаги в сърцата си
Бяла Слатина. Честит празник! Уважаеми дами и господа, по повод 105-та годишнина от обявяването на Бяла Слатина за град, в общината са пристигнали поздравителни адреси от господин Калин Каменов, кмет на община Враца, господин Илий Чулачовски, кмет на община Кнежа, госпожа Десислава Тодорова, кмет на община Борован, и господин Слави Нецов, народен представител в 44-то Народно събрание. Уважаеми присъстващи, тържествен водосвет за здраве и благоденствие на жителите и гостите на Бяла Слатина ще отслужи неково високо просвещенство врачански митрополит Григорий. Моля се, граждани, станете! Благослови високо преосвещени владико. Благословен Бог наш, всегда ни присни во веки веков. Бог Господ ти е присена, благословен гради во име Господне. Бог Господ ти е присена, благословен гради во име Господне. Бог Господ ти явися нам, благословен гради во име Господне. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя. И Твое сохраняя и крестом Твоим жителство. И усподобите се нам стишени от Светаго Евангелие, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост прости, услышим Светаго Евангелие. Мир всем. Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време, когато Исус влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалеч. С висок глас викаха: Иисус е наставниче, помилуй ни. Когато ви видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И когато отиваха, очистиха се, а един от тях, като видя, че е изцерен, върна се, прославяйки Бога с висок глас, и падна ничком пред нозете му, като му благодареше, и той беше самарянин. Тогава Исус продума и рече: нали 10-мата се очистиха, а 10-9-те, как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен Той е Другородец? И рече му: стани ди си, Твоята вяра те спаси. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Още се молим за благочестивия и православен български народ и Христово воинство,
още се молим за високо преосвещение наш митрополит Григорий, за честното пресвитерство и за всички уста наши, брате, благодарейки се страх и трепет за Твоето добро сърдече и спасителе, бъди по наш Господи за Твоите благодеяния и умито и изобилно си издалва Твоите рамини и правиме пред Тебе и Тебе на Бог и принасяме славословие и викаме избави рамите си от всякакви беди и винаги като милости Господа изпълни, що желанието на всички нас. Молим Ти се, чуй и помилуй, както сега милостивно се чу, молитвите на Твоите рамини, Господи, и се появил спрямо тях. Добро сърдечето на Твоето човеколюбие и за напред прозира изпълняй за Твоя слава всички добри искания на Твоите верни, като презреш предрешенията ни. Молим Ти се, чуй и помилуй, да бъде благоприятно да благоволим Твоето стържето се и благодари в тази наша благодарствена служба пред величието на Твоята слава и като ще да изпраща на рабите си винаги Твоите богати милости и щедрости, избави Твоята църква, този град и нашата страна от всяка съпротива на видими и невидими врагове, на всички Твои люди, безгрешно и добро здраве, дълбоденствие и остава всички добродетели. Молим Ти се, чуй и щедро помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Чуй ни, Боже, Спасителю нашу погоня на всички по цялата земя и на уния, които са далеч в морето. И милостив, милостив бъде владико за греховете ни и ни помилуй, защото си милостив и човеколюбив Бог, и на Тебе въздаваме славата на Отца, Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже наш, всяко милосърдие и щедрост, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизмерима глъбина. Ние Твоите недостойни раби със страх и трепет падаме пред величието Ти, смирено приносиме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към Твоите раби. Ние Те славословим, възхваляваме Те, възпяваме и величаем като Господ и Владика. И падайки пред Тебе, пак Ти благодарим и смирено измолваме Твоето безпримерно неизказано милосърдие. И както сега си удостоил рабите си да приемеш моленията им и милостиво да ги изпълниш, та и за напред нека уния, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния, и напред във всички добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди, избави църквата си и този град, и нашата страна и целият свят от всяко злополучие, и дай им мир и безметежие, та винаги да принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и пресветия благи животворящ Твой Дух в едно същество, прославения Бог, и да ги удостоиш да Ти принасят всякога благодарствена молитва, да Ти казват преблаги слова и да Те възпяват. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков! Отци Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному болгарскому народу, да сопротивия даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жительством. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Христе, Святому Духу и Святому веки веков, амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, владико благослови. Христос, истинният Бог наш, молитва ни пречисти и пренепорочни с Тия Своя Матер, сила и честна го и животворяща го Христа, предстата с честних небесних сил безплотних, неподобних и богоносних Отец наш, неподобния Матер и нашия Параскеви, Тетки Българска и всех святих, помилуйте спасет нас, яко благ и человеколюбец. Молитва ни, святих Отец наш, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас.
уважаеми господин Цветков, кмет на община Бяла Слатина, уважаеми господа народни представители, уважаема госпожо председател на Общински съвет, уважаеми представители на общинска власт, уважаеми кметове, честни отци, обични Господа, брати и сестри. Свети апостол Павел ни учи: за всичко благодарете и непрестанно се молете, защото такава е спрямо вас волята Божия. И в днешния ден, когато отбелязваме тази годишнина, от която Бяла Слатина е град 105 години, ние правим именно това. Отправяме своята благодарност към Всеподателя Бога и своята молитва, защото ние имаме нужда от Божието благословение и помощ. И в днешния ден ние молиме Бога да запази този град и всички живеещи и пребиваващи в него от всякакви беди, злощастия, злополучения, и да им дарува на всички здраве, сили, бодрост и твърда вяра в Господа Исуса Христа, чрез която да вървят напред към Царството Божие. Нека в днешния ден Бог изобилно да излее своята богата милост на всички, да изпрати щедро своите благодеяния над този град и над целия свой свят, и нека си пожелаеме на тази годишнина този град да пребъде вовеки. Този град да пребъде и всички в него да добруват, да живеят в благоденствие, в мир и любов помежду си, и всички заедно да бъдат едно голямо семейство в Господа Иисуса Христа. Честит и благословен юбилей за много и благословени години! Град, изричам с трепет Твоето име и знам, че винаги след мен ще има други, за които Ти ще бъдеш и дом, и ласка, и съдба. Отутре пак ще тръгнеш в своя делник, отутре пак те чака нов живот, но нека днес, на празничния ден, всеки един от нас да сложи ръка на сърцето си и да каже: поклон пред Тебе, граде мой, поклон пред моите деди, поклон пред грубите ръце, които жънат хляба, поклон пред тези, дето носят с чест името на своя род, поклон пред Теб, човеко, откърмил този град.
присъстващи, дами и господа! Нека посрещнем с бурни аплодисменти обичаната от всички нас народна певица Николина Чакърдакова! Чакърдъкова и Неврокопския танцов ансамбъл град Гоце Делчев. Добър вечер и честит празник, скъпи жители и гости
на община Бяла Слатина. Много ни е драго, че в този хубав, летен, топъл ден, близо 40 градуса, ние дойдохме тук, във вашия град. Тази година вие празнувате 105 години от създаването или обявяването на вашия град като град. Много се радвам, че сме тук, за което ми се иска много лично от ваше, но най-вече от наше име, да благодаря на общината, да благодаря на господин Цветков, кмет на община Бяла Слатина. Е, тук се пляска. Не за другото. Да му благодаря за това, че ни покани да бъдем ваши гости. Доколкото разбрах, така. И благодарение на тази покана, ето ни нас тук. Където ще дадем душа и сърце, за да направим един хубав, истински български празник. Празникът е тогава празник, когато всички участваме в него. Затова аз имам предложение към вас. Аз сега ще попея, вижте как добре сте си седнали. Моите танцори и те ще дойдат на сцената. Ще ви потанцуват. И след 20, 30, 40 минути да оставите чантите, аз ще ви ги пазя. Бастуни, лекарства и да почне големия празник тук в вашия град. Много ми е драго и аз, Николина Чакърдъкова, още веднъж ви благодаря на вас, на община Бяла Слатина. И така, само че дечицата, те има добре тук. Няма да минавате пилето отпред, защото има ток тук, нали така? А, така, браво, чудесно. И така ще кажа, маестро, музика за нас е чест и удоволствие. Честит празник!
благодарим ви. Виждам, че хората започнахте. Това е много хубаво. А да видите дали ни е лесно на нас. Сега ще има вода, вода. Слънчите златно, много хубав балон има. Може ли с балона е там, че пречим на бабите и дядовците? И на лелите. А, така. Добре. Благодарим ви още веднъж. Като ни пляскате повече, ще се отпочиваме малко, че и на нас не е много топло. На вас ви даваме правото да се събличите докъдето искате. Ама ние трябва да сме до края така. Маестро, музика! Благодаря ви. Следващата песен, която ще ви изпълня, е много специална за мен. Аз зная много песни и се ме питат как избираш песните си. Песните ги избирам по този начин, че първо на мен трябва да ми харесат. Второто, което една песен трябва да носи послание. И третото, тази песен я избрах, защото за първи път кандидат Зетя казва две благи приказки за тъщата.
тъй като аз имах дъщеря за женене, тя вече се омъжи всъщност. Тя вече се омъжи, роди ми внуче. Но когато беше Ергенка, а така, аз съм баба. Е, баба, вижте ма цялата баба. С две внучета. Та, тази песен не харесах, защото когато дъщеря ми е всъщност моя кандидат зет, който ми стана за зет, така сукаше покрай нашата къща и му казах да научи тази песен. Защото във втория куплет на песента се пее. Кандидат зетя пита щерката. Що лична мома беше майка ти да те роди толкова хубава? Е, това е неговата, на неговата жена майката е това. И като дойде и му казах, зетко, е така сутрин като стана ще ми пееш втория куплет. Като я научиш тази песен, ще дам моята щерка за тебе. И той казва, добре, ама как да ти викам? Бабо, казвам, а не може бабо. Баба съм на внуците. Ами да ти викам Николина, казвам, не си ми ни на времето, ни на къла, ни на годините. Ами как да ти викам? Ще ми викаш тъще с е. Е така едно сладко. Та моя зет като ма види сек пей песента. Що лична мома беше майка ти? Ето ма. И затова харесвам тази песен. Тя носи послание. Ако имате дъщери за женене, на кандидат зетя ще кажете да научите песента на Чакърдъкова. Тя се казва Невена. Така че ето един лесен вариант. За игрохорците. Хорото е право. Който иска гръцко. И така ще кажа майстро. Музика, една от хубавите, страхотни песни. Oh,
Благодаря ви, колеги. Благодаря ви. Сега тук на сцената искам да поканя некой да е моята дуетна половинка. Вие го познавате. Колега Боби Шапков. Тук съм. Галина наша ни дадат пенсии. Двамата. Добър вечер на всички от мене. Ние ще се пенсионираме с теб на сцената. И още малко. Така, и сега изчислявам. Когато имате 155-та годишнина на вашия град, хубаво е господин Цветков, не знам дали ма чувам, а пак да ма покани. Тук отзад е, отзад. Да, слушайте. Да. Значи на 155-та годишнина на Бяла Слатина, аз ще съм на 105. Боби, ти си на 120. Обаче, да не забравя да ви поканя още сега. Аз съм решила на 105-та годишнина, на мен на 100, всъщност да, на моята 105-та, на вашата 155-та да се съберем пак заедно. Решила съм и няма да се предавам, да знаете. Тази година правя юбилей 50 години, но никакво предаване. Така че, каня ви на 155-та годишнина. И така, една хубава песен, малко бърза за игрохорците, след това едни хубави венозни. Айде, маестро! Музика! Най-новата песен, която ще го изпълним с Боби Шапко. На 155, аз съм на 55. Разболе се, младо, но е вече. Oh, lele, ma lele, am
На младини не сме са събрани. Сега да ми се оплача, той не ма иска, казва с баба неща. И ти ще станеш дядо, да знаеш. И ти по нашите вървиш. И така, айде, майстри, дай ни песни, които всички не знаят. Хубави песни за хубави хора. Аз мисля, че ги знаем, ние може да си купеем заедно.
Една водичка, а така, и след малко ще дойдеш да ме смениш, аз да пия вода, ти да попееш и така ще се меним. И така, айде майстро, музика! Пече, но сега да вечера махнете, но моме мори за.
песен, която ще изпълним тук на сцената, изпращам моите прекрасни танцьори при вас. Така че, кой седял до тук седял? Ей така на място може да правите, да загрявате. Защото съм убедена, че после сърцето така ще ви затупа, че няма как да не се хванете на хората. И така. Топло! Музика! Айде, маестро! Yeah.
ансамбъл град Гоце Делчев. Моля. А, така. А, то е зор, то е чудо. Колега, без обувки ще останеш. Това кога ме рака е повече. Винаги казвам, че сме преди концерт, така се издокарваме, се едно отиваме на абитуриенски бал. След концерта сме раздърпани като абитуриентка след абитуриенски бал. Но, винаги съм казвала, че най-важен е мерака и не само това. Най-важното е да даваме на вас най-хубавото от това, което можем. И както винаги казвам, тази вечер ще оставим част от душата си тук при вас в Бяла Слатина. За нас е чест и удоволствие още веднъж, че гостуваме тук при вас в този хубав летен ден. Сега, моите танцьори, вижте дали сте облечени, добре. Моите танцьори, те слизат при вас. Аз и колегата Боби Шапков, ела колега. Имам нужда от помощ, аз да пия вода. Айде, момчета и момичета. Те слизат при вас и започва часът на публиката. Право, криво, криво, право, Дайчево, Еленино, всякакво хора. Така че, каквото искате. Има една приказка, дето много обичам да казвам. Не се чудете, а се хванете. Не знам от кога не ви се е женял някоя първа роднина. Та да идите на сватба, днеска има, утре няма, така че възползвайте се днешния ден обикновен, наистина да го превърнем в един хубав празник за душата. Днес празнувате 105 години от създаването на Бяла Слатина като град, нали така, провъзгласяването. Айде, маестро, давай музика, едно право хубаво празнично хоро.
Тук играйте дайчево хорце. Боби, ти знаеш едно много хубаво. Едно дайчево, ще да пия малко вода, да не припадна. Айде, колега Шапко. Тръгнала е Рома Мома за вода студена, а до нея стоя нов чар с меден кабал сви. Тръгнала е Рома Мома за вода студена, а до нея стоя нов чар с меден кабал сви. Чакай, Руме.
разказвам още една песен темпо и след това ще почивате. Ще пеете след това. Айде, маестро, давай музика. Айде, тъкмо сме ви почнали. Браво, мама, трапини. Браво, мама, трапини. Браво, мама, трапини. Рукохови градини. От мама на манцама. Браво, мама, трапини. Рукохови градини. От мама на манцама. Мама проговаря, опама на манцама. Това означава пеещите. Най-популярните песни, вие ги знаете. Вие ще ни смените, вие ще пеете. И грохорците ще си отпочинат, докато играят едно бавно хоро. Айде, маестро, давай! Маки, Господи, Бойче, Китай,
Ти
На Бяла Слатина. За нас беше чест и удоволствие, че тази вечер бехме ваши гости. Какво да ви пожелая? Още веднъж, между другото, искам да благодаря на общината на господин Цветков за това, че ни покани да бъдем тази вечер заедно. Ние да ви попеем, моите танцори да ви потанцуват, а вие, надявам се, да сте се насладили и да ви е било много хубаво с нашите песни. Искам да ви пожелая, да, благодаря, може да ми пляскате за това, да. Ако е така, ако сте се чувствали добре, моля ми, пляскайте. Ако не ви хареса, може и да свиркате. Благодаря. Пожелавам ви едно хубаво, красиво, здраво, най-вече да сме живи и здрави. Едно хубаво лято, в големите жеги не излизайте навънка. Не е много полезно, пазете се, защото ние отново пак ще се видим. Но знам, не знам кога, не знам къде, но отново ще се видим пак. Най-хубавата си песен оставих за финал, но преди това, господин кмете, ще си получа тези красиви цветя. Здравейте! Сте жива и здрава! Благодаря ви!
че споделихте нашите празници. Аз също благодаря. Ето ка пак са аплодисменти. Не за другото. Винаги съм благодаряла на кметовете, защото благодарение на тях и на техните покани, ние имаме възможността да гостуваме във всеки един град. Благодарение на кметовете, които решат и ни се доверят и ни поканят, ние можем да ви попеем и срещите стават възможни. Да, знам, че ни виждате по телевизията, но на живо си е друго. На мен лично ми е много хубаво, когато ви видя на живо. Благодаря ви. Благодаря ви. И така, най-хубавата си песен оставих за финал. За всички вас, които цяла вечер се чудите, е, сега трябва да станете. Да се натанцувате. И така, ако са ви останали сили, аз ще направя ето такава красивия букет. И така, най-хубавата песен оставих за финал и по средата на песента ще си получите още един подарък от общината. И ще кажа, маестро, музика!
Благодарим ви още веднъж, опа, Боби, още веднъж благодарим ви за това, че тази вечер бехме заедно. Благодарим ви за това, че отделихте от вашето време и ни уважихте с вашето присъствие. Искрено се надявам времето, което бехме заедно, че вие сте се чувствали добре, защото на нас ни беше много, много хубаво тази вечер. Благодарим ви. Аз си Голина Чакърдъкова, Боби Шапков, Неврокопски танцов ансамбъл, град Гоце Делчев. Нашият тон режисьор, ето там зад пулта, Кирчо Петралински, ви правим още веднъж дълбок поклон на всички вас. И да си пожелаем до нови срещи. Песни от вечността за вечността. Песни и танци от извора. Това е дар за вас от Николина Чакърдъкова с Неврокопския танцов ансамбъл град Гоце Делчев. Дами и господа, да съхраним спомена и до нови срещи!